На линията е Андраш Фазакаш, вице-президент в Deutsche Telekom, отговарящ за умните градове и интернет на нещата. Здравейте, господин Фазакаш, и ви благодаря, че се присъединявате към нас. Здравейте и благодаря за поканата. Какво означава умен град през 2021 година? Какво трябва да е технологичното и друго развитие на един град, за да бъде определен като умен? Не мисля, че през следващите години този термин ще се промени особено. По-скоро бих отговорил как да превърнем свързаните градове в умни такива. Защото през последните 10 години говорихме основно за свързани градове и внедряване на вертикални решения. Например, да свържем транспорта, зарядните станции за електромобили или интелигентните градски решения. Свързаността беше важна. Според мен и според екипа ни, това еволюира към истински умни градове, в които свързаните устройства се превърнаха в генератори на данни, а ние започнахме да използваме събраната информация по-интензивно. По този начин ще можем да създадем по-добри и по-умни решения за градовете. Разкажете ни за Европейския център за умни решения, който Deutsche Telekom създаде преди 4 години в Будапеща. Кой беше първият ви реализиран проект там? Това е много добър въпрос, защото центърът беше открит сравнително скоро, но вече допринесе за много проекти в цяла Европа. Искам да спомена един проект в Будапеща, тъй като центърът ни беше разположен там. Това е обществената система за споделени велосипеди, както и системата за интелигентен транспорт. Ние винаги работим едновременно по няколко проекта. Затова се извинявам, че не си спомням кой точно беше първият. Имаме широк хоризонт на работа и внедряваме различни решения. И това се отнася за всички градове, в които работим. Връщайки се назад във времето, един от първите ни проекти беше част от интелигентна транспортна система и по-точно обществената мрежа за споделени велосипеди, която внедрихме в Будапеща. Сколко общини в Унгария си партнирахте до сега и кои са най-големите предизвикателства при работата с местните власти? Комуникираме си по различен начин с близо 10% от градовете в страната. Какво значи това? В Унгария има над 50 по-големи града, в които сме внедрили интелигентни решения за управление на трафика или информационни системи за пътниците. В цялата страна сме изградили и предавателни станции, които осигуряват покритие на безжичен Wi-Fi интернет. Ако не бъркам, в поне 6 града имаме обществени мрежи за споделени велосипеди. Безжичният интернет е едно от основните изисквания, за да бъде един град свързан и умен. И на последно място, но не и по значение, ще спомена няколко зарядни станции за електромобили, които сме инсталирали в страната. Нека поговорим за 5G. Как тази технология, тази мрежа на мрежите, ще направи градовете по-умни? Имате ли вече конкретни решения, които използват 5G? Да, разбира се. Но нека започна с най-основното. 5G е в ранен етап на развитие, въпреки, че Deutsche Telekom продължава да развива мрежи от ново поколение във все повече градове и държави. Всички те са базирани на 5G. В градовете и държавите, където имаме дъщерни дружества, като Австрия, Хърватия и Унгария, имаме все по-голямо 5G покритие, но решенията, базирани на тази технология, предстоят. Например, големите компании могат да имат на практика свои частни мрежи, като използват 5G инфраструктурата с по-висока скорост и с по-ниска латентност. Какво значи това? Нека да обясня. В район с 5G покритие може да свържете над 1 милион устройства едновременно с много малко забавене на преноса на данни. Но в момента се намираме в ранните етапи на тази технология. Сега създаваме мрежата. Това е огромно усилие да създадеш и управляваш такава мрежа. Все още сме в началото, ето защо казвам, че предстои да видим какво точно можем да правим чрез 5G мрежата. Например, тази технология ще позволи да се правят хирургически операции от разстояние, телемедицина. Дори в момента вече е възможно да се правят операции през 5G, но не виждам да се случва много често.
свързани автомобили. Това означава, че те обменят информация помежду си, докато са в движение, в реално време. Ако на 2 км пред вас се случи катастрофа, автомобилите могат в реално време да си предават тази информация и така, дори тези по-назад по магистралата да разберат за нея. Това не е невъзможно и скоро ще може да се прави, но в момента все още не съществува. Всичко е на етап пилотни фази и изпитания. А партнирате ли си с румънски общини и бихте ли дали конкретни примери? Да, едно от дъщерните ни дружества има няколко решения за румънски градове. Те са свързани основно с зареждане на електромобили, умно осветление и интелигентни системи за управление на трафика. Нищо уникално или по-забележително от решенията ни в други държави. Ще ви дам конкретен пример, като се надявам да не бъркам в произношението. В Гюргево и Галац имаме решения за зареждане на електромобили. В Сато Маре градската управа искаше спешно да намали замърсяването на въздуха и да управлява входящия и изходящия трафик в града. Затова внедрихме интелигентна система за управление на трафика. В няколко града в Румъния имаме решение за умно осветление, което означава управление на умни електрически стълбове. Това са някои примери. Господин Фазакаш, как новите технологии ще се отразят на последващото развитие на умните градове през идните 2-3 години? Много добър въпрос. Лично аз очаквам навлизането в градовете на дроновете и технологиите, свързани с тях. Например, по отношение на сигурността. Това е очертаващата се тенденция. Споменах вече, свързаните автомобили. Те ще спечелят много от навлизането на 5G. Ще поумнеят. Това са промените, които виждам в посочения период от 2-3 години. Въпреки, че още са в период на изпитване или пилотен проект, тези технологии са очаквани с нетърпение от хората. Ние също смятаме, че това са две области, чрез които значително може да се подобри интелигентността на градовете. Дроновете биха могли да повишат сигурността, например в атомната електроцентрала или около нея. Това изглежда много реално решение. Споменах обмяната на информация в реално време между свързаните автомобили. От гледна точка на трафика, животът ни може да стане по-лесен, по-гладък, по-добър. Това е много важно. Ще ви дам пример, за да ви покажа защо смятам, че свързаните автомобили ще бъдат следващият голям скок в поумняването на градовете. Всяка сутрин в средно голям град хората създават огромен трафик, защото търсят място за паркиране. Това е изумително и представлява проблем от гледна точка на замърсяването, шума и загубата на време. Ето защо трябва да решим проблема възможно най-бързо и в следващите 2-3 години да отбележим голям напредък. Дроновете идват, но какво става с така наречените въздушни таксита или летящи превозни средства? Колегите ми смятат, че съм много прагматичен човек, но това не значи, че не обичам да мечтая или че не гледам научна фантастика. Бих се радвал, въпреки че вече съм на възраст, да се кача на автономно летящо такси или на голям дрон. Но тъй като съм малко по-прагматичен, смятам, че имаме още работа преди да стигнем този момент. Вече споменах какви са предизвикателствата за наземния ни транспорт в предходния отговор и мисля, че дроновете значително биха облекчили трафика. Но първо, трябва да решим как ще зареждаме тези дронове. Това е много важен и актуален въпрос. Ако се замислите за така наречената концепция за доставка на пратки с дронове, там също има проблем. Не е ясно как точно ще се зареждат дроновете, защото в момента те не могат да летят особено надалеч по различни причини, свързани основно с технологиите. И веднага идва следващият въпрос. Как ще превозваме хора, които тежат много повече от самия дрон? Така че трябва да се решат много проблеми преди да изпълним мечтата си за летящи таксита. Господин Фазакаш, кой е най-интелигентният град в света в момента и защо? Защото ако питате мен, имам няколко фаворита, а от професионална гледна точка си струва да споменем два подобни, но всъщност и различни подхода към умните градове – Лондон и Барселона. Защо харесвам Барселона в професионален план?
защото подходът там от самото начало беше много различен и поне аз бих избрал него, коментирайки темата за Smart City, или по-точно, как да започне трансформацията на един град в умен. Има два различни начини за това. Единият е, ако сте кмет или община и искате да намерите решение на даден проблем. Да намалите разходите за енергия чрез умно осветление, да намалите задръстванията с умни паркинги и така нататък. Другият подход е, какво направиха в Барселона. Започнаха от самото начало с умните решения. С други думи, създадоха регулации, при които не се стига до създаването на проблеми и после до търсенето на решенията им. Като с паркирането. Градът се управляваше така, че първо се създаде платформа за Smart City. След това, в нея вертикално бяха интегрирани различни решения. Защо? За да се събират и съхраняват данни от внедрените решения за отговорите на проблемите. Защо този подход ми харесва? Защото, както вече обсъдихме, свързаните градове не са точно умни градове. Според мен, умният град използва данните, събрани от внедрените решения, по интелигентен начин. Това беше много добре направено в Барселона и те вече работеха с тези данни. Между другото, в Лондон вече правят същото. И много стартъпи използват тази информация и разработват решения, за да подобрят живота на гражданите. Но това са два различни подхода. И накрая, ще има ли повече възможности за финансиране на проекти за умни градове в следващия програмен период на Европейския съюз? Да, определено. И тук, ако ми позволите, бих искал да насърча всички градски и общински ръководители да не се колебаят и да кандидатстват. През следващия програмен период от 2021 до 2027 година ще има много проекти, които ще направят градовете по-умни. Какво значи това? Според изчисления на моите колеги, поне 100 милиарда евро са предвидени за дигитализация в Централна и Източна Европа. Това е огромна сума. Освен това ще има средства и от структурните фондове на Европейския съюз и от фондовете за възстановяване и устойчивост в отговор на пандемията. Възможности ще има и при проектите за електронно правителство. Няколко са областите, за които може да се получи финансиране. Към това може да добавим още няколко програми на Европейския съюз, които могат да подпомогнат иновациите в умни градове, като механизма Свързана Европа, програмите Цифрова Европа и Хоризонт Европа. С две думи, насърчавам градските управници да се борят за тези пари, защото те са налични. Става дума за милиарди, дори стотици милиарди. Но трябва да се опитва, да се създават идеи, да се доразработват планове, да се знае какво ще се прави с тези пари. Добрата новина е, че Deutsche Telekom и нашият екип е готов и с нетърпение чака да подкрепи градовете и да им помогне не само с покупката, доставката или внедряването на решение, но и с съвети за какво финансиране да кандидатстват и как да внедрят съответните решения. Има ли нещо, което искате да добавите? Бих искал да повторя нещо, ако ми позволите. Това е извод от предходния програмен период на Европейския съюз и е много важен. Градовете трябва да бъдат окуражавани да търсят финансиране, да създават идеи, сами или с нас. Защо? Защото един от изводите от миналия период е, че останаха страшно много пари, тъй като градовете не искаха или не успяха да разработят достатъчно проекти, с които да ги освоят. И тези средства останаха неоползотворени. Това е посланието, молбата и желанието на Deutsche Telekom. Бихме искали да подкрепим градовете, те да се възползват от финансирането и да станат по-умни. Това, вероятно, е едно от най-големите предизвикателства за един град, отчитайки факта, че възможностите за приходи в един град са ограничени. Говорим за данъци. Не всеки европейски град е Цюрих или Женева, където приходите вероятно стигат за много неща. Поради това, насърчавам градовете да създават проекти и с удоволствие бихме им помогнали да се възползват от парите през новия период на финансиране. Господин Фазакаш, благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря.